Здравейте на всички и честит 3 март. Днес чуме на Шипка заради празника и да, до сега не съм бил там и ми е много интересно как ще бъде. Знам, че ще има много хора и не знам доколко ще можем да видим самия паметник, но няма значение, да се надяваме, че ще изкараме добре. Окей, ще тръгнем от там с автобуса. Изчакахме автобуса, който дойде към 8 часа, качихме се и тръгнахме към Шипка. Близо 2 часа по-късно се отбихме на една бензиностанция за почивка, след което продължихме с пътя. И след почти 3 часа и половина път стигнахме на Шипка. Окей, преди малко не оставиха и ето тук са стълбите. Ето там. И слагам. Ще е доста интересно. Окей, почваме. Сега ще видим колко време ще отнеме. Започнахме да катерим и тъй като имаше доста голяма навалица от хора, ни отне около 15 минути да се качим. Сигурен съм, че ако нямаше хора, бих могъл за около 5 минути. Но да. Окей, навърха сме и всъщност имах чувство, че ще има повече стълби, ще е по-тегаво. Всъщност беше елементарно. Вече да. Тъй като ставаме голям масак, решихме да минем от тук. Сега ще видим докъде ще стигнем. Пределено е доста странно. Ама, какво са такова? Това е нещо невероятно. Не живе по-яко. Пределено. О, чакай, ела така. Чакай, стой. Погледни там какво става. Какво става? Дай от тук, виж. Ето тук по снега. Виж, оттам. И ще стигнем, сме там. Добре, явно ще минаваме от тук. Няма проблеми. Майка, не иска по стълбите. Какво да кажа? Какво да правя аз? Със сигурност видеото не може да се хване размера на този паметник, но е огромен. Наистина не очаквах да е толкова голям на живо. Окей, тук сме до буса на Вичеви. Много яко. Какво има насам? Там е оръжия и други неща. Може да се види как помагата се движи. Ето тук има огън. И другото, което ми направи впечатление, е, че там има едно огромно сламе. Сега ще учим при него. Това е огромно. Ето го сламето. Сега учеме. Доста е голямо. И да. Искам се да отидем ето там. Сега ще видим. Окей, учиме нататък. Изглежда, че има много хубава гледка, което е много яко. Сега само да не се претрепа така. Как е едно хубаво слънчице. Окей, само аз реших да дойдем сам. Интересно е какво имат. Си да свържава. Не ще беше трудно да така. Но да, май сега май се връщам. Да, ще влогвам такъв път, докато слизам възможно най-внимателно. Защото няма да е желателно да падна на там по прекия път надолу. Ето така, също е много яко. И тук няма хора. Да, някой се става телефонче.
След това се наредихме пред входа на паметника, за да влезем вътре. Там ни завъртяха на един кръг, след което ни пуснаха нагоре, като в паметника има около 6 етажа и на всеки етаж има поставени картини, предмети и други неща. Окей, сега слизаме в стълбите и захватим доста. Ето го беше там горе. Изглежда много яко. Като за първи път на Шипка ми хареса, беше много яко. И сигурно бих дошъл още един път. Може би след 3 години, като стана след 50 години. Въпреки сега може би ще е още по-пълно от сега. Но да, много яко тук, как вече няма никой. И е по-спокойно. Сега отиваме към автобусчето и ще тръгваме към следващата дестинация, която мисля, че беше Етера, в Габрово, което е наблизо, така че да. Хайде! Окей, обратно сме долу и сега ям. Окей, сега сме на Етера, следващата дестинация. Обаче мисля да не снимам тук, защото съм бил и не е много интересно. Така че може би ще видим до вечера в Търново. Така че да. Намерих обаче нещо интересно в Етера и то е ето тази кутийка от лимонови резинки. Ето как са изглеждали преди доста години. След още дълъг път най-накрая стигнахме и до Търново. Окей, сега сме в Търново и отиваме към този спектакъл. Спектакъл, как звук и светлина. Предполагам, ще има някакви лазерчета и някаква музика ще пускате, най-вероятно, не знам. И да, ще ви покажа оттам и това ще е за влога от днес, защото това беше програмата за днеска. И да, айде! Поздравявам ви по случай 3 март, националния празник на България. След зарята се проведе този спектакъл звук светлина, като лично аз не се впечатлих много от него. Виждам как някой може да му е интересно и да се впечатли, но не е аз. И общо взето това беше всичко от празника. След това се качихме на автобуса и към 10 часа бяхме вкъщи. Надявам се влогът да ви е харесал, ако е така ще оценя ако харесате и коментирате. Напишете ми дали вие бяхте на Шипка тази година и дали си изкарахте хубаво. Това беше всичко от мен за днес. Чао и до следващия път!